Basic Sports Network представя най-големите фенове на светкавицата Макуин. Номер 5. Най-отдаденият фен. Някои фенове са толкова отдадени, че винаги са наоколо. Когато Фред види свой герой, направо се разпада. Наистина. Фред, благодаря си. Знай името ми! Знай името ми! Номер 4. Най-големият фен. Този едър приятел се паркира най-отпред, за да е по-близо до своя идол. Той вероятно е най-големият фен на светкавицата. Схващате ли? Той наистина е голям. Качо! Номер 3. Най-малкият фен на светкавицата Макуин. Има фенове с всевъзможни форми и размери. Това маниче гледа с блеснали очи и мечтае да срещне своя любимец някой ден. Мати е най-малкият фен, но има огромно сърце. Номер 2. Най-страстните фенове. Аз съм тия. Ние сме ти, Пенки. Какво? Никой не може да се мери с тях. Мия и Тия са фенки на Макуин от самото начало, отраснали с неговите плакати в гаража си. Едно е сигурно. Винаги можеш да намериш тия двете на трибуните. И номер 1. Това е най-верният фен на светкавицата. На Матио може да му липсва изискан стил, но той пък е най-верният фен на светкавицата. Най-добър приятел ми е! Не, че се хваля аз. Партньорството, което се простира извън пистата. Супер фен и най-добър приятел. Най-добрият ми приятел, какво да го правиш? Мини му и времето точно сега, ама дължиш ми 32 000 долара адвокатски хонорар. Очаквайте по Racing Sports Network.